поведе от началото на състезанието и изглежда сякаш направи перфектното състезание, нали, с изключение на края. Видяхме шампанското не ти се получи, но пък това е друга тема. Да, добро състезание за нас. Бяхме добре подготвени, въпреки че беше много трасето. Аз няколко пъти съм казал, че успяваме да се адаптираме бързо към новите трасета. Доволен съм, имаше много публика. На такава публика не сме се радвали отдавна. Ново трасе, как ти се видя то наистина и какви трудности изпита по него? Ами, имаше трудности, имаше моменти, в които карахме на първа скорост, което не е много добре за нашите автомобили, тъй като са над 800 коня и да се стартира от нула си е тежко за тях. Но в крайна сметка, каквото е трасето за мен, това е за другите. Доволен съм, хубаво трасе, стегната и добра организация, успяха да го направят за един ден. Доволен съм, добро е трасето. Имаше трудности през първата тренировка, какво се случи? Имахме проблем с електрониката, който успяхме да го отстраним много бързо, но тъй като се прибрахме в закрития парк, нямаше възможност да продължим своята тренировка, така че оставихме времето за втората тренировка. Какво ще кажеш на феновете и съответно как можеш да опишеш това състезание по най-така краткия начин? Ами искам да кажа, че това състезание е образцово, хубаво е също другите организатори да погледнат как се прави организация, хубава и стройна. А на феновете бих искал да кажа, че е хубаво да не подкрепят във всеки един град. Ние в крайна сметка караме заради тях. Души сме заради тях, подготвили сме се заради тях. И много съм доволен. Много фенове, много хора. Спомена на феновете във всеки град. Предстои състезание в Стара Загора. Предстои състезание в Стара Загора. След две седмици, мисля, че или три, имаме състезание също и в Хасково. След това имаме в Бургас. Така че тепърва сезона е стартирал. Какво да очаквам от тези състезания и от теб съответно? Ами, значи ние гоним поредна шампионска титла, така че се подготвяме и се стягаме за следващото състезание. Благодаря ти, успех!